Малко е. Сега главата ще дадем на шефа на бамбука. Там са. Слагай колко вам не взех почухте? Много свечи. Да, и аз така си мисля, че доста свечи. Много знаеш на... Кошичките за кой са? Кошичките за кой са? Едно за тебе, едно за мене. Перфектен. Че изкарали. Подучителя електромер служи. Няма да влезеш. Сега си купили една кружка, аз това не гледам кружка. Аз се питах колко вата е си, 65 на 100 вата, те 100 вата ги спряха вече. Да, 100 вата. Значи ще занесиш ли било някакви маша ще слагаш? Както мазали тук. Сериал мазна са черните ръцели. Нашата роля това беше. Някаква несъществена и не само носихме, нали? Бяхме на Георги Меличев. Ние разгледахме чертежите, да, между другото. Първата работа, която бях на къла и Сузуки. Да, вярно. Женски ми имат ръчество по това, че като знаеш кой има? Една голяма икона е така голяма. И самолет. И прави, и пи Сузуки емблемата. Брем. Прави Господи, прави да му дава на този ден за тази бал салат. Тези хора дед купуват, защото има хляб, превърна моето умки. Винаги ще има хапване. Съки му е майката. Жорката, такъв голям дюшек, какъв дюшек ни остава, а пък ние не можем да спим. Кажи какъв роден, че е спокойно. Ние направо двамата в църкви в тръни. А то защо беше в тръни, защото ми каза чуматката. Гледаме като малко валече отгоре. 3 пъти. Вие застанахте на реформата на пътища, ни балираме. Не съм благодари на Жоро, че иначе е ли пикай върху. Тя направи един самоспирен, тя му. Да, Господ здраве ти дава, иначе храната ще е много пикана. Защото момиче, никъде няма да аз съм го обещал. Ако не ще да усоли. Не, нямаше, как са помогите, бе, кой Не са блестя, защото... Изгоряха накрая кушите, една си е палатка изгоря накрая. Като покривателна е. Сега, обаче, искам, не е голямата. Голямата. Малко спи в куличката. Искам да знам кой ми седна на коя от цялата работа. Добре, питам от вас двата. Кой ми седна на святите шиба е това. Аз съм написал до една жена и аз към мъжете. Снимай ги, направи си на мъж, бе, направи си на мъжите, бе. Са направи аз. Снимай на тук, бе, снимай на. Искахме да ходим на гости на мама, той вика, няма да отидете, бабата само вика ще ме напи. Извратеняци. Ето. Той кой са опертам на работа. Днес на работа. Я иде с намъка. Да се разберем като жени, бе. Ако иска стой като мъж тук, бе. Я иде с намъка. На майка щяхте да ходите на гости.